Едно от местата в Бали, които ви препоръчвам да посетите преди да е станало прекалено туристическо и пренаселено – Амет. Намира се в източната част на острова и е рибарско градче, запазило автентичния си дух. Тук ще намерите съчетание от оризища, планини и уникална морска вода. Признавам си, че при първото ми идване в Амет не усетих атмосферата, за която бях слушала, но реших да дам на мястото втори шанс. Запазихме си 4 нощувки в хотел точно на плажа, имахме шезлонги на пясъка и се събуждахме с изгрева на слънцето. Тук плажовете са черни и вулканични, което придава на мястото сурова, но изключително естествена красота. И не, плажът не е перфектен, но именно тук можете да наблюдавате живота на местните рибари и техният занаят. Морската вода обаче е кристално чиста, а Амет е едно от най-добрите места за шнорхелинг и гмуркане в Бали. Само на метри от брега ще откриете коралови рифове, рибки, дори и потънал кораб. Ние се гмуркахме и се наслаждавахме на морските красоти и безвремието. При ясно време пък се откриват невероятни гледки към вулкана Тагунг, който ми е любим. Това е и най-високата и свещена планина за хиндо-балийците. А по време на залез гледките стават още по-красиви. Можете да им се насладите директно от плажа или от някои от заведенията, разположени на хълмистите части в града. Този път преживях Амет по съвсем различен начин. И този път наистина се влюбих и ще посетя отново.